става, хора? Здравейте и добре дошли в новото видео. Както вече сте видяли, най-после ще отваряме бустер бокс, цял бустер бокс от Rarity Collection 2. Аз съм много хайпнат, най-после пристигнаха боксовете, така че надявам се пълнем нещо готино, стискайте палци. Но преди да започнем обаче не забравяйте, че всякакви сингли, аксесуари, плеймати и така нататък можете да си вземете от моя сайт geoplay.com. Линкче долу в описанието, ще ви очаквам там. Пуснахме наскоро, между другото, много готини рамки за карти, произведени от нас. Можете да ги видите в секция аксесуари на сайта. Много са готини, поне мен много ме кефят, ако ви кефти вас, можете да си вземете от сайта. Но да, хора, отиваме да отваряме, защото сета е брутален. Окей, хора, започваме да отваряме, защото аз нямам търпение. Както виждате, малко сме сменили ъгъла на камерата, тъй като в миналото видео, в което отваряхме бустери от този сет, имаше коментар, който казваше, че от светлината, тъй като наистина са малко кофти рерититата за виждане, нали, от определен ъгъл, сменихме го малко, надявам се да се виждат малко по-добре рерититата в момента. Вау, боксът е брутален. Да, измислих някакъв бекграунд. За пръв път мисля, че ще снимам по този начин, така че дърпаме бокса на страна и започваме да отваряме. Кажете в коментарите коя ви е любимата рядкост от сета. Аз лично мисля, че харесвам най-много Platinum Secret Rare-ите и Quarter Century-те съответно, но както казах и в миналото видео за ултимейтите, съжалявам, че не са като OTS ултимейтите, но whatever. Окей, започваме с дуалити на суперка, много добре, добър старт. Solemn Warning, също готина суперка. MST. Пурли или Пърли, не знам как точно се произнася, но да, секретка Пърли. Така, окей, Twin Twister на Secret, също много добре определено. Sauravis, не, първата Ултра. Magician Soul, окей. Souls от първия бустер на Ултра, доста добре започваме. Така че, доста доволно. Заделяме го настрани. Charge of the White Brigade, също стейпъка за White Sworn. Аз между другото се надявам да пълна Platinum Secret за White Sworn дека ми. Поне един, така че ще ми трябват. И Crystal Wing Synchro Dragon на Ultra. Окей, нямахме High Rarity карта в този бустер. Между другото не съм сигурен точно какви са... че ви излезе думата до главата. Колко ултимейти и така нататък се падат на бокс, но ще видим съответно. Имаме Гарура на суперка. Доста добър репринт между другото в сета. Cosmic Cyclone също. Готин репринт. Всички карти са много готини хора. Общо взето един бустер да си вземете, няма сбърката със сигурност. Mind Control на суперка. Окей. Emergency Teleport на Secret. Готина Psychic карта. Chaos Hunter. Secret. Purely Pretty Memory на Ultra. Бях пълнал вече, мисля, че Collector's Rare от нея. Окей, Фантазмей. Между другото отварях бустери. Това е първият Фантазмей, който пулвам на каквато и да е рядкост, което ми е малко странно. Но да, доста off-center. Ми скъпнате, но whatever. Окей, имаме Маскарена на Ultra. Много готино. И Омега на Ultra. Много добре. Това видео между другото хора ще е малко по-дълго може би, така че имайте търпение, праскате по един лайк за късмет, абонирайте за канала с камбанка за да не изпуснете нещо и да. Така, имаме Догарес, Супер Нимбъл Мега Хамстер, много готина едисън карта. Между другото имаме налични Platinum Secret Rare и доста бройки на сайта, така че ако искате от него, очакват ви там. Диди Кроу на суперка. Не е зле. И имаме... Окей, започваме с Quarter Century Secret Rare. Monster. Да видим кой е обаче... Окей, хора! Окей. Райко. Райко White Sworn Hunter. Това съм много щастлив, че го пълваме, хора. Знаете, имам White Sworn Deck. Цъкам го. Не знам дали това ще цъкам, но Райко ми е една от all-time favorite картите, така че QCR негов, определено, няма да го върна. Много готино. И, окей, хора, Secret Rare Crossout Designator, също брутален репринт. Така, Boreal End Dragon на Ultra, Solemn Warning Ultra, Emergency Teleport до Ultra и Psychic End Punisher на Ultra. Но да, Райкото и Crossout
Добър бустер определено. Този бустер го разкатахме. Така, Polymerization на супер. Апулуса, окей, доста хубава суперка определено. Надявам се пълнем и нещо малко по-високо рерити от нея. Така, Book of Eclipse на суперка, също много готино. И имаме, това трябва да е Ultimate Rare. Така, окей, Ultimate на Underworld Goddess. Доста найс. Определено, доста найс. Много добре, окей, имаме и Collectors. Спелка, да видим каква е обаче. Окей, Fusion Deployment на Collectors. Също много готин пул, определено. Така, продължаваме с Book of Eclipse на Secret, Cosmic Cycle на Secret, Mega Hamster и Guardian Chimera, който малко спойлнах. Но да, доста готин пул, Guardian Chimera, определено е готино да я пулваме на каквато и да е рядкост. Винаги е найс. Но да, Ultimate и Collectors. Доста добре. Psychic End Punisher, Ghost Ogre на суперка, Primitive Planet, Reichphobia и Collectors. Окей, Masquerena на Collectors, окей. Никак не е зле. Между другото, Collectorsите, не знам кое ме кефи повече от Ultimate или Collectorsите. Мисля, че Collectorsите, защото са малко повече като Ultimate, малко по така с текстура. Но да видим, имаме и още нещо. Platinum Secret Rare, имаме Trap карта. Надявам се на Solemn Judgment, често казано. Да видим какво е обаче. Окей, не е Judgment, Solemn Warning е. Но да, доста готино. Ето така да видите самото Rarity. Много ме кеф Platinum Secret Rarity, хора. Определено. Така, окей, ето и Фантазма и на Secret. Много найс. Schoolmeister на Ultra. Между другото и от него имаме Platinum Secret, така че ако искате. Окей, ето го и Drawing Lockbird, оригиналния арт на Ultra. Не е зле. И Judgment на Ultra. Много найс. Искам и Judgment и на Platinum Secret Rare като цяло. Или на някакво по-високо рерите. Да си имаме и така. Silent Magician. Twin Twisters. Enemy Controller. Окей, Masquerade на Secret. Reparation of Rights на Secret. Twister и на Ultra този път. Silent Magician на Ultra. Добре, суперка и Ultra в един бустер. Bingo Machine Go, много готин Blue Reprint, хора. Имаме налични на сайта, така че ако искате, можете да си вземете оттам. И Gold Sark. Така, Bingo Machine Go, мисля, че имаме до Secret, т.е. от Супер до Secret мисля, че имаме налични, но ще ви излъжа. Мисля, че нямаме по-високо рерити от нея, но надявам се да пълнем след нещо или някога. Така, Омега на суперка, Ring Broom на суперка, така, имаме нещо се подава отдолу, Solemn Strike на суперка, имаме Ultimate Fusion-ка, Ring Broom, окей, Ring Broom на Ultimate. Готино изглежда. Да видим дали има още нещо. Мисля, че не. Book of Moon на Secret. Много готин стейпъл определено. Окей, хора, ето това е сигурно. Dark Dragoon на Secret. Найс. Определено много найс. Надявам се на Platinum Secret или Quarter Century Secret, но определено и на нормален Secret е... Окей, хора, what? Добре. Ultra и Secret в един бустер и той един за друг. Да, добре. И двата ги слагаме тук, определено са пулове и двата. Така имаме Тришула на Ultra и Book of Moon на Ultra. Но да, два драгуна в един бустер. Това не бях очаквал да се случи, но да, случва се. Така имаме Coral Dragon на суперка, Chaos Hunter, Parlerino на суперка и имаме Ultimate. Да, Ultimate е... Окей, Blue Spirit Dragon на Ultimate. Изглежда найс. Това не знам дали ще бъде качено на сайта, може да си го вкарам в личната колекция, защото определено ме кефи. Но, може би ще заредим и още, така че можете да следите сайта за такива.
Много готино. Определено много готино. Добре, окей, имаме и втори QCR, Quarter Century Secret. Това е спелка, да видим каква е обаче... Soul and One. Разочароваща QCR-ка, но си е QCR-ка, така че. Окей, Secret, Wise Alternative. Много готино. Foolish Burial на Ultra. MST на Ultra и Ogre на Ultra. Не знам между другото дали само 2 QCR се падат на бокс, надявам се да не са само 2, защото Soul and One не ме радва, определено. Така че се надявам да пълнем и нещо по-готино. За Рикото съм щастлив, но все пак така. Pretty Memory на Суперка, Рико и Райко. Така, имаме и Collectors, Synchro. Окей, Crystal Wing. Определено готина Collectors Rare карта. Много найс. Така, и е само тя за този бустер. Rescue Cat на Secret. Silent Swordsman на Secret, не е зле. Между другото на сайта ги купувате като топъл хляб, така че ако ви кефят, мен много ме кефят, имам и Platinum Secret Rare на Silent Swordsman, така че ако искате на сайта има. Schoolmeister на Ultra, Dogares и Cosmic Cyclone на Ultra. Още 3 бустера имаме от тази страна на бокса и продължаваме към втората, защото това видео става много дълго. Rescue Rabbit на Суперка, Judgment на Суперка, много добре. Book of Moon. Окей, Polymerization на Secret. Определено изглежда много готино. Така че се кефя. Skill Drain на Secret, окей. Доста найс. Harbinger на Ultra, доста готин репринт със сигурност. Ghost Mourner, Alternative Art, Raikou и Magnifica. Кажете в коментарите какво мислите за бокс след като го отворим, хора. За сега мисля, че върви добре, но ще видим. Окей, още една маскарена на Суперка. Пакс за екзосистерите. Окей, имаме... Окей, още един QCR. Добре, не са само два. Пак е спелка. Между другото, надявам се на Polymerization, може би на QCR, но да видим. Окей, хора, добре. Това също е много по-добре от Polymerization, мисля, че. Но Duality на QCR определено изглежда брутално. Вау. Добре, не знам какви са цените, хора, като цяло, но това изглежда брутално. Общо взето целият сет е брутален. Между другото, окей, имаме Aluber на Secret, Фантазмей, скипвам ги за да се изкажа. Между другото, мисля, че много от цените на картите в сета са така доста подценени. В смисъл, бруталните карти в по-високо рерити са сравнително с ниски цени в момента, така че съветвам ви, нали, не го приемете чак като съвет, но ако искате по-хай рерити неща, сега е момента да ги купувате, защото мисля, че ще се вдигнат доста при това. Доста от картите, не знам, много са, прекалено са ефтини в момента, но да. Имаме Bingo Machine Go на Суперка, Goldsark, Омега и имаме Ultimate Monster. Видяхме, че спойлнах го 0 на 0, това дали не е някой от Ghost, там си Sister и така нататък. Drovenlock Bird на Ultimate, брутално. За съжаление Alternative Art, който аз не харесвам особено, но все пак е Ultimate на Drovenlock. Не мога да се оплаквам. Имаме и Collector's Rare на някакъв трап, да видим какъв. Окей, ето и Solemn Judgment, за който говорих преди малко. Да, готино. Това е готино. Може би ще ми отида в God Format дека. Или в Edison дека. В Edison също не знам дали го цъкам. Но в God Format дека най-вероятно ще отиде. Много найс. Peaceful Planet Calarium на Secret. Forbidden Lands на Secret. Готина Secret определено. Rafflesia на Ultra и Solemn Strike на Ultra. Да, това беше едната страна на бокса, хора. Между другото, пълнахме доста хай рерити неща. Само за половината бокс, но да видим и останалата част. Аз ще забързам малко отварянето. Chaos Hunter,
Рафлесия, окей, имаме нещо, ултимейтка имаме. Да, ултимейтка е. Abyss Dweller на ултимейт, окей, доста готино. Като цяло много готин реферинт. И добре, че е на High Rarity. И отново имаме Collectors, между другото явно ултимейт и Collectors доста често вървят заедно в бустери. Да видим какъв е Emergency Teleport. Както казах, много готина Psychic карта. Така че е готино, че я ползваме на High Rarity. Crystal Wing Synchro, Reinbrom, Preparation и Alternative. Между другото искам и Alternative на Platinum Secret или на QCR. Абе общо взето почти всички карти от сета ги искам на Platinum и на QCR. Да. Enemy Controller. Окей, ето го и Dragoon на суперка. Слагаме го и него при пуловете. Guardian Chimera на суперка. Също брутално. И Platinum Secret Rare имаме този път. На Exis, да видим кой е обаче. 300... Добре, не е Abyss Dweller. Окей, Рафлесия. Рафлесия на Platinum Secret. Доста найс. Така, Райко имаме на Secret, нормален Secret. Twin Twistery, My Friend Pearly, Bulk of Moon и Bulk of Eclipse на Ultra. Само 2 Platinum Secret сме пълнали и 3 QCR. Да видим какво още пълним. Hyper Librarian, Pressure Planet, така, Emergency Teleport. Окей, Ultimate имаме. Между другото, колко Ultimate пълнахме? 1, 2, 3, май беше на Collectors, да. 4, 5 Ultimate. И това е 6. Вау. Foolish Burial Ultimate. Това е брутално. Това е брутално. Много готин стейпъл хора. Така че определено винаги се радвам като го пълним. Окей, още един Ultimate. Това са доста пулове хора. В смисъл, боксовете са препълнени. Вау. И Emergency Teleport. Много найс. Определено много найс. Окей, Magician Souls са Collectors. Този бустер избири от така цяло. Добре. Добре, 2 Ultimate и един колектор за един бустер е вау. Положението е вау. Скулмайстор на колектор с Rare. Окей. 2 Ultimate и 2 колекторса за един бустер. Това е инсейн. Platinum Secret. Окей. Какъв е това бустер, бе хора? 0 на 0, това може би е Draw and Lockbird. Окей, Draw and Lockbird на Platinum Secret Rare. What? И още един Platinum Secret Rare. Няма абсолютно. Какъв е това бустер, бе хора? Какъв е това бустер? 300 на 100. Rescue Cat на Platinum Secret Rare. Значи, в този бустер 2 Ultimate, 2 колекторса и 2 Platinum Secret. What? Добре. Това е инсейн. Това беше инсейн, хора. И то единия колектор е Magician Souls. В смисъл, изглежда брутално. Добре. И това не очаквах да се случи. Малко ще събера, така че доста станаха пуловете. Но да, от един бустер 6 High Rarity карти. Това е инсейн, хора. Това беше инсейн. Не знам какво повече да кажа. Така, Silent Swordsman, Exis and Core, Polymerization. Окей, има още един Platinum Secret. Вау! Illusion of Chaos на Platinum Secret. Добре, това е доста мощно. Това е емблематична Dark Magician вече карта. Много готино определено. Така че много се кефча по на Platinum Secret. Много готино. My Friend Pearly на Secret. Psyframe Lord Omega. Polymerization, Chaos Hunter и Trishula. Между другото и Trishulата искам на или на Platinum, или на QCR. Така, Hyper Librarian на суперка. Rescue Cat. Alternative на Super Rare. Много найс. Окей, още един QCR и отново е спелка. Надявам се да не е пак Solent Luna.
Но Cosmic Cyclone, окей. Cosmic Cyclone QCR. Това не е никак зле. Така, я да видим. Да, какъвто и ъгъл да сложа, хора, за снимане малко трудно ще се виждат от светлината. И втори QCR. Добре, хора, тези бустери са инсейн, смисъл. 2 QCR в един бустер, това е определено много странно. My friend Pearly на QCR отново и тя. Вау. Много е странно да отваряш така бустери, да, в смисъл, очакваш, нали, по-малко пулове, а той има доста. В смисъл, това е стак с high rarity пулове, което е найс. Кажете в коментарите какво мислите за това отваряне, хора, аз съм мега хайпнат, остават, не знам, 6 бустера, мисля, че. Не знам дали ще пълнем още нещо, но 2 QCR в един бустер. Не знам как се случва това. Book of Moon, Borderland, Access Code. Окей, най-после пулваме и някакъв Access Code. До сега не съм пулвал на суперка, за съжаление. Само, но пак е нещо. MST имаме. Така, само да преместя нещата, че отстрани прецаках подредбата. MST на Secret, доста найс определено. Book of Moon на Secret, Soul and Luna, Ultra, Rescue Rabbit, Judgment и Diddy Crow, Ultra, много найс. Access Code също ще е готино да пълнем на някакво по-високо рейрити. Така, Crystal Wing на суперка, Forbidden Lance на суперка, Pearly всъщност. Така, и видяхме, че имаме Collectors. Окей, окей, хора. Ето и Dragoon на Collectors. Добре, това е insane. Мисля, че боксът е insane. Кажете и вие в коментарите, но да. Имаме от Dragoon, имаме суперка, Ultra, Secret, като Ultra и Secret имаме в един бустер. Имаме вече Collectors на Dragoon, което е брутално. Duality имаме и на нормален Secret, не е QCR, но QCR изглежда брутално. Draw and Walk Bird на Secret, това също е брутално. Coral Dragon на Ultra, Abyss Dweller и Rykop на Ultra. Окей, не знам, аз съм много доволен от бокса, хора. Пак казвам, кажете и вие в коментарите какво мислите, но аз мисля, че е инсейн. Кажете и вие какво сте пулвали, ако сте отваряли боксове и така нататък, или бустери, кажете какво сте пулвали и вие. Така, Heavenly Spheres на суперка. Окей, още един Draw and Walk Bird на суперка този път. Break Sword на суперка и видяхме, че имаме Ultimate. Окей, Aluber на суперка е файн, определено. 10 бях карта, много добре. И имаме... Окей, QCR. Синхро. Това се надявам да е тришула. Може би. 2400 на 1800. Окей, Librarian. Между другото, хора, това ми е една от също от така по-любимите ми all-time карти. Защото когато се завръщах към Yu-Gi-Oh! Едно време, бях спрял за няколко години. Когато се завръщах, тък му беше излязъл Return of the Duelist сета. Hyper Librarian беше промо в Return of the Duelist Special Edition. Така че това ми е една така от по-любимите карти. В смисъл, буквално детски спомени ме навяват като я видя. Така че определено много готин QCR за мен. Още един Librarian на Secret този път. Гарура. И Access Code на Ultra. Окей, имаме и суперка и Ultra. Определено брутално. 4 бустера, хора. Да видим какво друго ще пълнем. Crossout Designator на суперка. Това също е много найс. Skill Drain на суперка. Никога не връщаме Skill Drain. Fragrance. Много готино. Така и Ultimate. Хора, не знам колко Ultimate пълнахме, но да. Abominations Prison Naughty. Определено много готино. Ego Sister Packs на Secret. Coral Dragon на Secret. Break Sword, Goddess и Boy Spirit Dragon на Ultra. После като приключим отварянето, искам да изброя наистина колко Ultimate и колко QCR и така нататък сме пълнали, защото ми се струва, че са много. А тук виждам пак нещо доста лъскаво.
може би Platinum или QCR. Така, My Friend Pearly на суперка, Ghost Mourner на суперка, Abomination Spreezer на суперка и имаме първо Collectors. Mind Control Collectors, окей. Това е много готино. Също една ретро карта, която съм използвал във времето доста пъти. Така че готино, че я пулвам на Collectors. И имаме Platinum Secret. Имаме Link, Access Code или Masquerena. Окей, хора! Окей, това също е insane. Access Code на Platinum Secret. Брутално. Брутално. Insane. Окей. Гарура на Secret. Duality, Soul and Luna и Diddy Crow. Вау. Гайс, този бокс чаках го дълго. Но този бокс мисля, че е брутален и insane. И е лудост. Имаме QCR, мисля, че е в този бустер. Така, Фантазма и на суперка, Тришула на суперка, Soul and Luna. И да, имаме QCR. Още един. Спелка, да видим каква ще е. Парлерено, окей. Не мисля, че е нещо вау, но QCR е. Цял всеки QCR е добре. И окей, имаме още един Platinum Secret Rare, това. Спелка. Charge of the White Brigade искам. Окей. Pressured Planet Right Sot. Но не е Charge of the White Brigade. Но пак е готино. Platinum Secret е. Както казах, Platinumите много ме кефят. Така, Forbidden Lance на Ultra. Librarian на Ultra. Parlereno и Fusion Deployment. Последен бустер, хора, за бокса. Праскайте лайк за късмет, абонирайте се с камбанка, за да не изпуснете нещо. Както виждате, да, понякога на видеа се случват брутални неща. Да видим с какво ще завършим обаче. Charge of the White Brigade, дали не е хубав? Добре, имаме нещо. Да, хубав знак е Charge of the White Brigade. Gold Sark имаме на суперка. Fusion Deployment и имаме Ultimate. Между другото, много ултимейти в този бокс. Book of Moon на Ultimate, окей. Много готин по-определено. Мисля, че си намерих достатъчно вече за дековете, така че може би ще бъде качен на сайта, може да следите. Така че това е брутално. И още едно имаме отново спелка, Preparation of Rites, окей. Не е зле. Готина ритуал карта. Rescue Rabbit на Secret, Salravis на Secret, Emergency Teleport и последната карта в бокса, хора, е Crossout. Брутално. Брутално. Да, наистина искам да изброя от кое, какво, колко имаме. Ultimate, Platinum, QCR, Collectors, Ultimate, това е QCR, Ultimate, така, това е QCR, Platinum, Collector, Ultita, Platinum, Collector, Ulti. Добре, така. Тези ги заделяме на страни, защото са драгуни. Сложили сме ги като пулове, но общо взето не са от High Rarity-тата и Magician Souls. Така. Добре, хора. Имаме 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 Collectors Rare. Това е insane. И то Magician Souls и Dragoon на Collectors. Брутално. Имаме 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 QCR, хора. Брутално. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 Platinum Secret-а. Това е insane. А Ultimate мисля, че са най-много. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 Ultimate, хора. Не знам дали това беше някакъв error box или просто са си такива рейшотата, но insane. Това беше отварянето за днес, хора. Надявам се видеото да ви е харесало. Много неща пълнахме.
можете да ги очаквате много от нещата на сайта angeloplay.com. Линк долу в описанието. Това беше от мен за днес, хора. Ще се видим скоро. Чао за сега!